Здравейте, приятели! Добре дошли отново на канала Вкусно у Вали. И днес с вас ще приготвим поредната баница, тъй като на канала имам вече няколко рецепти за баница. Тази ще бъде една от тях, но днес ще приготвим баница с кори, припечени на сач. Погледнете колко апетитно изглежда, въздушна, пухкава, много-много вкусна. И за тази рецепта ще ми трябват, естествено, един пакет кори, припечени на сач. Пакетът ми е от 400 грама. Ще използвам една чаяна чаша газирана вода, 200 мл, 5 яйца. Ако яйцата ви са по-едри, вземете само 4 яйца. И една чаяна чаша кисело мляко. Всичко меря с една чаша от 200 мл. Една чаяна чаша и прясно мляко. Половин чаяна чаша олио. И 300 грама сирени, половин чаяна лъжичка хлебна сода и около 50-70 грама краве масло. Слагам в една дълбока купа всичките яйца, прибавям киселото мляко и веднага след киселото мляко добавям содата, половин чаяна лъжичка. След това прибавям и прясното мляко. Всеки път, прибавяйки продукта, разбърквайте смеса. Сега прибавям и газираната вода. И добавям олиото. Разбъркваме още веднъж много добре всичките съставки. Това ще бъде нашата заливка. Натрушаваме и сиренето, за да не е готово и под ръка. И сега отварям пакетът с корите. Аз имам големи кръгли кори в пакета. Деля ги на 4 части и слагам върху всяка една кора малко от заливката. Добре размазвам върху кората, поръсвам с сирене и ето така увивам на много-много халтово руло. След това рулото режа на по-малки рулца и подреждам рулцата в намазана с олио тава. И отново намазвам заливката добре, повечко заливка слагайте, нищо че ще се разтича, няма проблеми. Режим, нареждаме, ето погледнете в тавата, малко се разтича заливката, но няма никакъв проблем. И след като сме наредили всичките рулца, плотно ги нареждаме, но все пак да има въздух в самите рулца. Погледнете, този начин съм ги наредила всичките рулца. Сега вземам последната съставка, това е кравето масло, около 50-70 грама, няма значение, просто режете на малки парченца и слагате отгоре равномерно кравето масло. И с останалата в купата заливка, също така равномерно, да попие навсякъде, наливате останалата заливка върху нашата баница. Фурната ми вече е включена на 180 градуса с вентилатор и слагам вътре да печем баницата до ето такъв красив тъмно-златист цвят. Това ми отне около 40 минутки. Погледнете колко добре изглежда баницата. Сега може просто да я покриете за 10 минутки с една кърпа, за да си задуши. И оттам нататък остава само да я нарежете и да сервирате. Това е, приятели, рецептата ми за днес за вас. И ако тя ви е харесала, аз както винаги за вас, ще оставя долу в описанието под това видео всички необходими продукти и точните им количества, за да работите по-лесно с рецептата ми. А вас, приятели, както винаги, аз отново каня на канала ми. Заповядайте, абонирайте се за него, да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте и другите ми видеа, има много на канала Вкусно у Вали. Оставяйте вашите коментари, лайкове, предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас. Сега ви казвам до скоро, приятели, и се надявам до нови вкусни срещи и отново заедно.